Ще ме баб под катамайна! Добър вечер, драги слушатели. Вие отново сте на вълните на радиостанция Яш ми хуя FM. Това е новото име на радиостанция, разклатете ги добре. Аз съм вашият любим водещ Жоро Мухала. В момента мой колега го няма, защото още се пихме доста зле и онази витрина не трябваше да се изпречва срещу нас, и полицаите дойдоха по-бързо, отколкото очаквахме, но това е друга тема. Тази вечер отново очакваме слушатели да се обажат и да поръчват любимите си парчета. Радио Яш ми хуя FM. Ето и първия слушател. Добър вечер и представете се и искам да ви кажете какво е мнението ви за R&B Records. Аз да разбирам от всеки такива работи, но тази вечер искам да поздравя моята жена, която има най-хубавият задник и може би това е най-хубавият задник на целият Балкански полуостров. Просто искам да кажа, че много обичам и пуснете някое парче на Миша Шамара и Ванко едно. Много е харесвам. Ей, курва, какво правиш с салатата, ма? Ей, щупа глас! Май шепа. Ето това беше първия слушател за тази вечер. Очакваме още слушатели. Поръчвайте си музика. Аз съм вашият любим водещ. Продължаваме с малко музика. Добър вечер. Добър вечер. Аз се обаждам, да ме викат Никола Модния. Да. Не знам защо така се получава. Аз се обадих да питам... Да, питайте. Защо се обадих аз тук в това радио? Каква беше темата? Темата беше за R&B Records и... извинявайте. Нямаме връзка. Изглежда нашия слушател. Нещо се случи с него. Може да се обажда отдалече, а може и да има буря. Ето имаме още един слушател. Да. Кажете. Искам да кажа за те копелета от R&B. Да. Кажете, да, слушам ви. Аз не мога да разбера как те копелета се качват на коли, които вдигат 300 км в час. Къде по дяволите отиват с тези коли, Коли, които за да бъдеш трябва да се събуеш обувките. Аз съм изкарал 5 албума, имам 5 албума, а те лайна изкарват един албум и правят супер много пари. Аз още живея с майка си, правят разни клипове за супер много пари. Нашия апартамент не струва толкова. Качват се на капака на колите, някакви жени, които разклащат всичко, което Господ им е дал. Пробвайте това да шима влак. Копалето да страни. Явно този слушател беше доста ядосан и ни затвори. Продължаваме нататък. Добър вечер. Кой се обажда? Слушаме ви. Здравейте, обаждам се от Варненския затвор. Искам да поздравя всички момчета, които са извън закона. Но не си мислете, че аз съм виновен. Аз съм невинен, но не се сещаш. Тук всички са невинни. Искам със следващото парче да поздравя моето семейство. И след година и половина, когато се излежа присъдата, да успея да изляза за първия учебен ден на моята дъщеря. Обичам ви. Да, благодаря ви. Продължаваме с едно парче на Мишо Шамара и Ванко едно. Надявам се да ви хареса и останете на вълните на радиостанция Яш ми хуя. Ще продължаваме до 3000.